На 14 ноември, здравейте, дами и господа! Започва новинарската емисия на Добруджа днес. Средната работна заплата в област Добрич през третото тримесечие на 2013 година е нараснала с 6,9% спрямо същия период на 2012, съобщават от Статистическо бюро Добрич. В момента тя е 617 лева, за страната е 792 лева, като в обществения сектор тя е 660, в частния 601 лева. Най-високи заплати получават в сектор електрическа, топлинна енергия и газообразни горива – 1567 лева. Добивната промишленост и държавното производство взимат 842 лева. Селското, горското стопанство и рибното по 809 лева. Най-ниски били заплатите в сектор транспорт, пощи, складиране и научни изследвания – около 470 лева. Добричка област се нарежда на 13-та позиция по показател средна работна заплата за страната. Най-високи доходи пък имат живущите в София – 1089 лева, Стара Загора – 788 лева и Враца – 799 лева. Първа копка за строителство на претоварна станция за твърди битови отпадъци в Тервел беше направена днес. Обектът включва изграждане на битова сграда с контролно-пропускателен пункт, гараж, автомивка, дезинфекционна вана, кантар за колите. Предвидено още залесяване на района, изграждане на довеждащ път, трафопост. Изпълнител е консорциум между пътно строителство Добрич и Варненското дружество Пътища и мостове. Никой не го искаше депото. Ние обаче взимахме решение на Общински съвет и дадахме своето съгласие да бъде изградена площадката за депото на наша територия. Това нещо, когато стана, почнаха всичките другите останали мои колеги, Живко го иска с общината, значи има някаква далавера. И честно казано, аз бях много сериозно обиден от цялата тая работа и изведнъж станаха много мираклиите, и каварна, и балчик, а пък за стожер да не говорим. Ето го, вече е факт, в стожер се започна депото, в стожер продължават да имат неприятности с хората, те майче не могат да разберат хората за какво става въпрос и защо създават тези неприятности и тези трудности за реализацията на това депо. 20 вида ястия от черноморска риба дегустират по проект Трансграничен бизнес център за туризъм и изграждане на агро и рибен пазар. Бизнес планът бе представен вчера в Балчик, в хотел Реджина Мария. По време на презентацията стана ясно, че ще бъде организиран рибен фестивал и кулинарно състезание, в което ще се приготвят и дегустират 20 вида рибни ястия. Оценители ще бъдат представители от туристическия бранш от Балчик и румънската община на Водари. Проектът се изпълнява по програма за сътрудничество между България и Румъния с водещ партньор община на Водари и българския партньор Сдружение Европейски институт по културен туризъм Еврика Добрич. Хубавото е, че ще остане нещо за региона трайно, но не случайно имаме и съпътстващи дейности към този инфраструктурен значим проект, защото сградата би останала така само една сграда, че и не много известна, ако не са съпътстващи дейности като срещи, семинари, обмен на добри практики, които вече станаха традиционни за нашите проекти.
В Добрич започва кампания за борба с перде на окото. Инициативата е на диагностично-консултативен център 1 в града. Тя стартира на 20 ноември. Консултациите са безплатни, като приоритетна група са хората над 55 години и необходимо е предварително записване на телефоните на ДКЦ 1 в града. Припомняме и за още едни безплатни прегледи за туберкулоза, които се провеждат тази седмица. Последният ден е утре, така че от 8 до 12 часа в многопрофилната болница за активно лечение имате възможност да се прегледате в кабинета по пневмология и фтизиатрия към многопрофилната болница в града. Кризата не е причина да се лишавате. Дера кредит е насреща. Бързи кредити, ипотечни кредити, лизинг. Одобрение до 1 час. Следват полицейските вести. Днес в рубриката само ще кажем, че утре камери на пътна полиция ще има позиционирани по булевард 25 септември улица Батовска. Кои са местата в цялата област, където ще се следи скоростта с камери на пътна полиция? Вижте в сайта ни dobrochdnes.com и секцията събития. Следват спортните вести. Футболистите на Добруджа застанаха зад треньора си и ще играят, за да посветят евентуалното отстраняване на Раковски за купата на Светослав Тодоров, който е наказан да не ръководи матча в събота. Тогава Добруджа гостува в 8-ми на финал от турнира на Раковски, като освен Тоди в състава няма да бъде и титулярния вратар Александър Конов. Причината за отсъствието на стража е повиквателната му в младежкия национален отбор на България по футбол, който ще играе за евроквалификациите срещу Дания. От Добруджа оспорват наложените наказания и съзряха съдийска конспирация срещу жълто-зелените. В последните матчове съдиите започнаха да ни ощетяват сериозно, но ние ще се борим за първите две места в шампионата и да елиминираме Раковски от турнира за купата на България, заяви от своя страна на пресконференция централния защитник Костадин Гаджалов. Ръководството на Добруджа 07 очаква нова победа в волейболистите при гостуването си на Дунав Русе. Това заяви за Добруджа днес Веселин Велев, президент на клуба. Знаем, че няма да ни е лесно, но след като бихме един от кандидатите за титлата Арда Кърджали, сме длъжни да спечелим и срещу Дунав. Противен случай, победата ни над тима от Кърджали ще бъде уважена. Вярвам в момчетата и треньора и се надявам да зарадваме отново многобройните фенове на волейбола в Добрич, завърши коментара си волейболния шеф. Такива бяха новините от 14-я ден на ноември. Разделяме се, бъдете с нас и утре.